Димитър, не мога да говоря за него в минало време. И всъщност това е най-трудното сега, че трябва да говоря за него в минало време. За Митко Ленов няма да говоря в минало време, за Митко Ленов ще говоря в сегашно време. За такива хора трябва да се говори откровенно, какъвто човек беше той. Творец във всяка една своя клетка, във всяка една своя мисъл. Повече хора, ако има като него, по друг начин щехме да живеем. Никога не може да си отиде от мен. Аз си общувам с него и казвам, ако беше той, щеш да го направи така. Живота се движи и не е загинал поради личностите, които се създават в течение на времето. Личността крепи смисъла на живота. Не масата, не политиците, не изключителният човек. Нито веднъж не се оплака, нито веднъж не тръгна да се обяснява, да спори, и да се унижава.